Аз не мога... А, да, здравейте, аз ще ви затвърям. Играем от тази днеска. С нормал. С Николайдан 62. Ай, чукундури! Умирам, умирам, умирам! И нямам да играм данса. Оп, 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 оп! Щупи ми се камерата на това. Оп! Айде, земля. Сега ще разпална пак. Чут. Как се разпал? А, да. Сентър. Да, да, тук, тук забрах, че то са... То се пише, да, ама... Кой го чете? Еми... И това направим. О, чупи ми се! Ама, що така парам, бе, мамка му? И хваха тази спечели, и хваха. Кой спечели, кой спечели? Ама, се пише с зелени букви. Знам. Хабет с камен, но аз помня мушателни. Ама гата песен ми се набив глотка заради тебе. Лак, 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 лак. Гле, с косно да... О, но мабо съм го играл, много е тъп. Не да викам се, може да е як. Кой им пи битка, бе? Букук, умре. С капслок се е такова. Такова и с къма, а не, с за се говори. Мисля, че. Да. Еш, майки, яр дайте газ! Аз съм с тебе. Бъди дръпка, сега съм пред тебе. Ти замина. Видим кой ще умре първи. Това дали ще съм аз. Ти си там си... Ууу, така моето любимо нещо. Абе, то се ми не е 2011-та е бахти на нещо. Е, бати майката! Ух, как се тръгнах. Откъде си взимат тъпото интро, бе? Нитро е. Нитро, аз по интро. Защото мисля за интро. Аре, бе, дай газ, ма. Спекваш ли, бе? Спекваш ли? Говора, бе. Айде, спеквам, нитрото и замина. Хайде цигани, но изпълни досадата ми. В момента говоря по това. Хайде цигани, но изпълни досадата ми. Аааа, топа да пара и бе. Хайде цигани, но изпълни досадата ми. А, така, девет, а начни девет. И кво? Ами начни девет. Ес, пак е същият мам. Хайде цигани, но изпълни досадата ми. И аз пак съм със същата таратайка. Аз тия сте пибитка ли, бе? Аз стига сте пибитка ли, бе, келеши? Ама, нали знаеш, че те не те разбират? То преско мога ме разбира, ако има българите. Ами, вече той излезна, не видя ли? Че напиши написано... Fuck off! Вече ме разбрах. Е, Калинке, какво сте? Айде, един замина. Ух, как се ударих. А, дева, интересно не може. Ами, вчера сестра ми тя, нали, работи в магазин и аз, тя вика, поръчвам няколко стека и аз вика, но без така, бе! Уу, ама ли, фляке, фляке! Уу, бачи да просто... И сега на къде? Охо, мамка му! Аааа, пум! Йопи ми! Цукам респаун. Айде респаун, мамс. И бъф! Айде! Искам нитро, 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 нитро. Аре бе, бък. Абе, къде е нитро? Майка ти. Не, вот, не. Искам тази мап, искам тази мап. Коя цъкна? Еми начни пет. Диси и девет. Ааа, фък, ще я съм
На края на мапа, ама... На края на мапа, знаеш колко е голям мапа? Ето с мапа е... О, е, мадафака, моето любимо джипче. След малко спирай клипа, за да можеш да го качиш, бе. Да, бе, да. Ето, Кул ти говори. Не, върнал ли съм микрофона. Е, Кулчо пръст! Да, не е българин, но е. Кул, fuck you! А, вече ме разбра. Кула е някакъв си, аз не мога ни го знае какво. Фейл, баскан. Не, пак, аз фейлнах. И аз. За този път няма нико. Аре, тръгни ме, Букук. Е, чакай ме! Тихо! И как те връщам? Ха, уоу. О, е, батякото попиване направих. Леле, как ще да се... Как ще да фейлна? Фум, да, не чакам. Инфернус? Инфернус? Гаст? Бък! Еми, още един мап да смена. Е, ку! Кул, нига фукинг. Ето се да прав, ето пиче да прав, да прав, да прав, да прав. Цъпи мрак. Трети миф. Аре, пускай тъпото нитро. Някакъв, то кул е пуснал песен някакъв. Fuck you, кул. Бах ти да прав. Не, базикам шо. Аз съм машина, знам, че съм машина. Батя, как пишат ни играят? Аз не мога да е, ха? Сам кем да го... Аз, ай, после да снимаме на минет крак. Кой сервер? Да, да на Warcraft го пусна, защото той... Но ли е лесно? Да. За втори път. Как за втори? Не, за трети, откак съм влязал в сервера, ама аз съм видял да се ареста само два пъти. Аз искам да направя там модератор. Но искаш. Еми искам. Но искаш. Па, next map. Аз искам next map. Натисни 4. Ей, 4. Не, 4. Айде си. Кул! Кул адми, затова е мое червено. Не, червено. Виж, аз пиша с синьо. Просто ти може си ги настройваш. Натискаш F7 и там се натискаш горе на статинг или какво беше там. Пак същата мап ли сме? Същата мап? Не, не. Същият е. Не е същия. Просто си е в друг цвят. Се е бъднал. Не е същия. Абе, като ти кам, че миналият мап беше 10-9. Аз като ти казвам, че не е същия. Аз като ти казвам, че е същия, бе. Няма да спориш с мен, защото аз съм... Знам, че съм бот. Знам, че съм бот. Да, бе, бот, видяхте ли най-тъпите фейлове? Аре, викам да казвам чао. Кажи чао. Чао.